Німецька нація прибутка, благодаримо за посадника. І зразування та любезності благодарна се основа на здравий човековом просторі. Треба да ми си извиним на тези пример. Оди ти първ. Айде. Добър ден! Добър ден! Како сте, да не ви треба помощ? Благодарам, синко. Баш ме боли гръбът. Ако сакаш, може да ми помогнеш. Виждаш, тетка Мария. Това е това, сега можете да се. Ако някогаш ви трябва помощ, слободно повикайте. Ке да повикаме, останете ли там? Ние стално сме тук в Малова. Приятно, ми деца, много сте възпитани. Приятно, приятно. Що се случи с деца на ние на добър ден не ведя? Сега дори ни помогнаја. Вивелев, аз никогаш не е доцна децата да се научат много однесуване. Изгледате како су по-бон, то много се покажа. Ке видиме само до кога. И аз вервам дека секој дете може да се промени, а промената доаѓа од секого од нас. Земете си малку какао. Го правиш ме и бабото какао си. Ти благодарам.